Здравейте, Motorheads! Няколко часа по-късно. Навънка вали отвратително. Няма значение. Така. Нека да видим докъде сме стигнали. Екъде. Трансплантацията е извършена. Да видим сега. Да му дадем ток. Давай му ток. Така. До тукъде работим добре. И часът на истината. Да видим дали в момента ще започне да диша. Можем да кажем, че трансплантацията е успешна и пациента толкова, че ми гръмна главата. Пациента ще живее. Това е за сега. От тук сега ще се хвалим да направим малко работа, дето въобще не ма кефи, ама това е положението. Спортен мотор. Трябва да му се наведят измислените пластмаси. Окей. Айде за сега. Стига толкова.